Телевизия Европа, Свободна зона. Отиваме сега към една друга тема, която беше повод за в известна степен дори недоумение. Недоумение, продиктувано от следното обстоятелство. Започвам с обяснението. Този текст, тази брошура на Български Хелзингски комитет, която представлява доклада за правата на човека в България през 2018 година, както и една друга, която е със заглавие «Ромите в практиката по закона за защита от дискриминация», са били изпратени, каквато е традицията от години, на главния прокурор Сотир Цацаров. Сотир Цацаров е върнал двата анализа на Български Хелзингски комитет. Иван Гешев, който е заместник главен прокурор, не ги е върнал, но пък е пратил обратно Йордан Йовков, сборник с разкази и новели на Йордан Йовков и романа Подигото на Иван Вазов. С моя гост днес, председателя на Български Хелзингски комитет Красимир Кънев, ще се опитаме да потърсим отговор на това какви знаци представлява тази размяна на послания и на книги. И ще започнем обаче с това, защо изобщо пращате на главния прокурор тези ваши доклади, изследвания, анализи. Добре дошли. Добър ден. Ние не ги пращаме само на главния прокурор, ние ги пращаме на всички институции, които би трябвало да са заинтересувани от това, което пише в тези наши годишни доклади за правата на човека. Ние ги издаваме всяка година от 1992 година. Всичките тия години, всяка година ние сме издавали по един такъв доклад и сме ги изпращали на институциите. В всеки един от тези доклади, включително и в този последния, има много факти, които ние сме описали вътре, които би трябвало да бъдат интересни за главния прокурор. Те засягат много от неговите и на прокуратурата правомощия. Най-напред, в първата част, ние пишем за неизпълнените решения на Европейския съд по правата на човека. Те са страшно много срещу България. Една част от тях засягат евентуални действия на прокуратурата, за да се изпълнят. Прокуратурата трябва да направи нещо. Това иска от нея Комитета на министрите на Съвета на Европа, да възобнови разследвания, да внесе обвинителни актове. Във втората част, там където става дума за употреба на сила от полицейски органи, ние обобщаваме нашите проучвания, свързани с употребата на сила в полицията при задържането, където около една трета от тези хора, които се съдържат в полицията и в последствие се лишават от свобода, съобщават, че са били малтретирани от полицаи. По-нататък става дума за нападения срещу джамии. Всяка година във всички наши доклади има такива, става дума за оскверняване главно на джамии с надписи, но има и случаи в по-предишни доклади на палежи, на подхвърляне на свински глави и така нататък. Същото се отнася и за тук един случай на подобно оскверняване на синагогата. Една друга част от нашия доклад засяга положението в институциите, в затворите, в институциите за настаняване на деца, лишени от родителски грижи. Между другото се оказва, че пак има избягали трима души от врачански такъв дом за... То е затвора за непълнолетни, да. Но са ги върнали, заловили са ги. Тук става дума за условията в арестите и в затворите. Прокуратурата има правомощие да упражнява надзор за принудителните мерки, включително за условията, в които тези хора се задържат. И нашите констатации, не само нашите, а и на няколко международни институции, които публикуваха доклади през изтеклата година, бяха свързани с констатации за едни лоши условия и в
главно в следствените арести, но и в някои затвори. После в домовете за възрастни с психични разстройства, в домовете за деца, страшно много смъртни случаи, Комитета по правата на детето, Комитета срещу изтезанията на ООН, няколко пъти подкани прокуратурата да разследва тези смъртни случаи. Тя направи това в едни предишни години. Ние имахме даде една съвместна проверка през 2010 и 2011 година, от която нищо не произлезе, т.е. никакви обвинения не бяха повдигнати. И от тогава насам няколко международни институции, а и ние при нашите посещения изразяваме загриженост за това, че деца умират, очевидно в някои случаи от лоши условия на отглеждане в тези институции, и подканваме на свой ред прокуратурата да предприеме мерки. Ето затова пращаме този доклад на главния прокурор всяка година. Ние го пращаме и на много други институции, тъй като пък за тях има други проблеми, които сме описвали. И в последните две години той ни го връща. Миналата година стана това и тази година. При това го връща веднага след като го получи. Без дори да го е прочел. Ние още не сме ги разпратили тези доклади на всички институции, които имаме предвид да ги получат. Той го върна още преди да е разпратена последната пратка от доклади. Тоест очевидно не го е прочел. Единият не го е прочел, другия също навярно не го е прочел. За заместник главния прокурор говорим, но ни изпрати пък подигото и разказите на Йордан Йов. Добре, обаче това поведение е демонстрация на нещо. Ами да, демонстрация, разбира се. Той казва, мен не ме интересуват вашите наблюдения. Да. Мен не ме интересуват, не само вашите, защото ние тук обобщаваме наблюденията и на други международни организации, на Европейския съд по правата на човека, на Комитета на министрите на Съвета на Европа, на Комитета по правата на човека на ООН, на Комитета срещу изтезанията на ООН. Той казва, мен не ме интересуват тези неща. И по тази причина, значи, това е едно отношение всъщност към правата на човека. И така го тълкуваме. И какво друго може да бъде то, да ви го върне без да го чете, да каже мен тези неща, това, което сте писали вие, не ме интересува. Чудя се дали по същия начин праща или връща писмата на Комитета на министрите на Съвета на Европа, на Европейския съд по правата на човека. Подигото ли им праща и на тях разказите на Йордан Йовков, то затова има толкова много решения срещу България, които не са изпълнени. Между другото, по дял, не по брой, но по дял на неизпълнени решения към брой на населението, България е на едно от първите места в Съвета на Европа. Тя има по-висок дял неизпълнени решения на Европейския съвет по права, на Европейския съд по правата на човека, отколкото Русия и Турция. Между другото, има някои много специфични дела. Например, Омо и Линден срещу България. Там как върви хода на дискусиите, на решенията? Никак не върви. Това е едно от делата, които се гледат с... Това е група дела вече, тъй като те не са едно или две решенията. Те са доста вече. Миналата година имаше само три нови подобни решения, свързани с правото на свобода на сдружаване и на свобода на събрание на тези хора. Това е едно от делата, които се разглеждат с приоритет. Има една група дела от всичките 208, и те са и навярно и повече вече, които не се смятат за изпълнени. Една група от тях са обособени като дела с усилено наблюдение. Те са тези, които години наред не се изпълняват решенията. Става дума за употреба на физическа сила от правоприлагащи органи, за случая с Омо и Линден, право на свобода на сдружаване, делото Колеви срещу България, то пък става дума за разследването на главния прокурор, възможности за разследване на главния прокурор, това, за което се проведе и една среща тук в България преди време. Става дума за противозаконното следене, наблюдение, подслушване на телефони
Там е, това е едно дело Еким Джиев и Асоциация за европейска интеграция и права на човека срещу България. И няколко други подобни решения, които са на усилено наблюдение. Правото на затворници да гласуват също е на усилено наблюдение от 2016 година, защото по тях не се предприема нищо. И те се наблюдават, тези, които са на усилено наблюдение, веднъж примерно всяка година, сега през септември ще има среща на комитета на министрите. Те се провеждат, тези, които са свързани с изпълнението на решенията, 4 пъти в годината. И това, което ще е през септември, ще бъде точно за Омо Илинден и за групата дела Великова срещу България за употребата на физическа какво сила. Какво точно за Омо Илинден ще бъде през септември? Какво се очаква да се вземе? Очаква се да каже България как е изпълнено, как са изпълнени тези групи решения. Има няколко вече, които са свързани с отказ на съдилищата, на агенцията по вписванията, да, сега регистрират, да, да ги впишат, да. Добре, според вас обаче при новите политически реалности, първо, сменено име на Република Македония на Република Северна Македония и второ, българо-македонския договор, не се ли променя и контекста за гледане на тези дела или казуса си остава същия? Значи, в резултат от тези, бих казал, положителни развития в двустранните отношения между България и Македония и Северна Македония, ние забелязваме една някакси нова нагласа сред някои политици. Те са готови да кажат, че в момента в Македония има македонци. То едно време, знаете, да, още когато да, се призна, да, Република Македония, се каза, ние Република Македония, държавата я признаваме, но не признаваме езика да има македонци. Да. Да. Сега вече това като че ли се промени. Има политици, които са готови да кажат, там има македонци, макар че те са възникнали след 1944 година, но за това, че има македонци и в България, отново не може да става. В това отношение няма никаква промяна на нагласите. Тоест, тук нали, си е същата политика. Не, те, между другото, не е така, защото аз съм говорил с евродепутати български, които казват и сега има преброявания на населението и има хора, които се определят като македонци. Да, но те не са такива. Те така казват. Има такива, които се определят като македонци, но те не са. Вижте, по отношение на македонците, витае едно средновековно мислене в България. Тоест, както през средните векове се казваше, има една права вяра и ни друга вяра не признаваме. Така и тук. Има една права вяра по отношение на това кой какъв е, и ни друго мислене по това въпрос не признаваме. Тоест, даже и да мислим, че този, който вярва, че е македонец, този, който вярва, че е католик, този, който вярва, че е протестант, не са в правата вяра, ние не им признаваме. Ние не им признаваме правото да мислят така, защото ние вярваме в нашата вяра. Е такова мислене има средновековно, което, нали, още от епохата на късното средновековие Европа се отказва от него. Тоест, и даже да смятате, че този, който има някакво различно от вас мислене, това не бива да засяга възможността за упражняване на неговите основни кажете човешки ми, права, включително да правото на свобода на сдружаване. Да имаме ли очакване, че европейските институции, Европейски съд, структури на Европейския съюз и на Парламентарната асамблея на Съвета на Европа биха повлияли върху промяна на това мислене в България? Ами, значи, тази група решения, тя стана на усилено наблюдение преди няколко години. Тоест, те дълго време тези решения бяха в обикновената там масовата група, когато се разглеждаха рядко. Но когато започнаха да се натрупват,
И когато се видя, че няма никакъв прогрес в признаването на тяхното право на сдружаване, съвета, Комитета на министрите на Съвета на Европа реши да ги направи на усилено наблюдение и аз очаквам нещо да стане, че не може така. Верно е, че има решения на Европейския съд по правата на човека, които са на преглед в усилената група още от 2000-та година. Това са тия решения, които са свързани с употреба на сила, но там има сериозни структурни проблеми, тъй като Комитета на министрите иска възобновяване на разследванията. Някои от тези случаи са станали през 90-те години, изтекла е там давността за преследване, абсолютната давност в някои случаи е изтекла и е трудно да се възобнови разследването. Тук няма нищо трудно. Мисъл, да се признае правото на тези хора да се сдружават, в това няма нищо трудно. Възобновяване на разследвания имаше така ярък опит на главния прокурор да се възобнови разследването по седмината полицаи. Да, да. Това имаше решение на Европейския съд. Да. Аз мога да си представя какво ще произтече от това на следващото заседание на Комитета на министрите на Съвета на Европа, което е през септември, тъй като това е едно от делата в тази група за употреба на сила от полицейски служители. Макар, че там още няма решение на Върховния съд дали да се възобнови или не. Той го предлага. Но самото това, че се предлага, вече е доста показателно. Кажете ми от тези раздели, глави в доклада ви, коя част би могла най-много да е влязла в противоречие с разбиранията на прокуратурата, така че да ви ги върнат? Аз мисля, че той не ги е чел никой от тях, така че ми е трудно да осмисля. Може би имаме някои мисли във връзка с независимостта на съдебната власт и статута на прокуратурата. То, всъщност, там, ние, и там имаме някои критични бележки около това как трябва да се структурира ролята на прокуратурата и как трябва да се води разследване срещу главния прокурор. Във връзка, между другото, с едно пак решение на Европейския съд по правата на човека, колеги, срещу България, може би това го е подразнило. А може би нещо друго, тъй като ние казваме, примерно в частта, в която става дума за изпълнение на решението, че прокуратурата бездейства, когато и прикрива много от случаите на употреба на сила, изтезания, тежки форми на малтретиране в условията на задържане, че тая практика продължава. Може би това го е подразнило, не знам. Това обаче означава, че се наблюдава нещо много обезпокоително. Пълна липса на диалог по темата правозащитна ситуация в страната, по темата права, по темата съдебна власт между неправителствен сектор и съдебна власт. Абсолютно. И аз бих искал да сравня тази липса на диалог. Ние нямаме никакъв диалог с главния прокурор, откакто е станал главен прокурор, да сравнят тая ситуация с предходната, когато главен прокурор беше Борис Велчев. Значи, по това време, когато публикувахме един много сериозен доклад, свързан с, детската смъртност в домовете за деца с умствена изостаналост, където разкрихме огромно количество деца, които са загубили живота си при съмнителни обстоятелства. Тогавашният главен прокурор разпореди съвместна проверка, съвместна на прокуратурата и наша. И ние ходихме дом по дом, заедно с прокурори и други специалисти, за да направим тая проверка. И сега разликата е съвсем очевидна между това време и сегашното. Господин Цацаров стана главен прокурор, той разпореди актовете, които последваха
някои от разследванията в резултат от тая съвместна проверка да не ни се пращат на нашата организация. Тоест, това беше една от негова страна така една нагласа за блокиране на това сътрудничество. Ще продължим подробно по темата права на човека и критерии за спазване на права на човека след новините, които предстоят, но и без друго това, което чуваме, наистина е обезпокоително и изисква възстановяване на обществения дебат по тази ключова тема. Сега новини.